Геви, твоя 3D. Ермина, аз ще започна с тебе. Не мога да не започна с тебе. Знаеш колко много ти симпатизирах, колко близка така до мен те усещах. И си бях казала, че в Survivor искам да гласувам за човек, който го усещам най-близко до мен и най-достоен така в моите очи поне, защото това е моя глас. Въпросът ми към теб е... Добре, номинирахте Павел, извадихте го от играта. Сега, ако можеш да върнеш времето назад, същото ли би направил? Ами, истината е, че да. Бих постъпил по същия начин, защото нямаше да си взема поука от цялото това нещо, което се случи. Нямаше да си взема урок. И най-вероятно, щях да сбъркам в реалния живот. Пък тогава последствията са още по-тежки. Затова бих постъпил по същия начин. Знаеш ли, Survivor е огледало на реалния живот. Ние не можем 3 месеца да сложим някаква маска. И това, което вземеш тук като решението, олицетворява човека, който си навън по принцип. И действията, които вземеш, ти ще ги вземеш и навън в един момент в живота, сега не казвам, но... Да, наистина, действията, които взимаш тук, са огледало на това, което би постъпил в реалния живот. Но човек се променя, човек се учи от грешките си и човекът е като пеперуда. Първо е еднакъв вида, след това минава време и по някакъв начин израства и се променя и става по-добра версия на себе си. Това е някакво клише, но ако не сбъркаш, ако не направиш грешки, ти ще се седиш на едно и също място и няма да подобряваш себе си. Радвам се, че току-що призна, че си направила грешка. Не, още по-рано го казах. Радвам се наистина. А защо тогава втория път вашата цел беше да извадите Павел? Защо тогава ти се обърна и номинира мен? За първи път в играта, между другото, се обърна срещу мене. Защо? Кой взе това решение? Ти или Цецо? Идеята ни беше да спасим Цецо от дуел, тъй като той ми е по-близък човек в играта, отколкото ти го знаеш. И просто направихме всичко възможно, той да остане в играта, а не да тръгне на дуел. Така, че още 5 човека. Защо мен попитах въпроса? Ами... В смисъл, Светло, знаем какво ни беше мнението за него. По същата причина, преди която изкарахме и Павката. Защото Светло, Татяна... Какво ти беше мнението точно за тези двама играчи? Точно сега искам професионално да ми дадеш отговор. След като съм ги оставила, смятам, че по-лесно бих ги победила в битките. Смятам, че не са добре подготвени физически. Смятам, че няма да съберат гласове от журито. И затова съм преценила, че искам те да продължат напред. Браво, Ермина. Ето това е най-хубавият ти отговор, който съм. Ама съм казала и преди. Не, тази откровенност наистина ми липсваше в тебе. Малко по-тиха беше от началото до тук. И се радвам, че поне до сега накрая има едно такова израстване и чух най-после това нещо. През цялото време от играта съм по-скромна. Не съм толкова бъбрива, но всеки път, когато някой ме попита за мнение, аз изразявам своите позиции и не съм неутрална в своите отговори. Затова, наистина, аз се още те уважавам и още те харесвам и радвам се, че беше толкова откровена с мене. Точно поради тази причина, че ти така смело заявяваше себе си, аз това нещо не видях, това лице, не видях в Дани. Дани, за съжаление и мен ме изгуби ти тази вечер, защото, както каза и Снежи, за мен ти беше безличен играч. Ти веднъж не застана със съмнение и не изрази това, което искаш да кажеш. Като не ти е приятно хората да не те избират за битки, стани и го кажи: хора, аз съм силен, аз в тази игра вярвам, че мога. Ти си в Survivor, момче. Знаеш колко други хиляди хора желаят твоето място. Какво значи? Те не ме избират. Аз ще си запазя мнението за себе си. Не, ти си днес тук, но утре те няма. Ти трябваше да станеш и да кажеш, да удариш хора. Аз съм дошъл да играя. Искам да играя. Тая битка виждам се в себе си. Дори да не се победя, аз съм дошъл точно за това нещо. Да извада това нещо от мен. Ти веднъж не го направи. Ние не видяхме
някаква увереност в тебе. Ние видяхме човек, който се катери по палмите и по повечето време мълчи и се ослушва около всички. И добута, общо взето ти наистина добута просто до финала, в моите очи. Затова просто искам да си кажа всичко, защото винаги съм била откровена с всеки един. Дори да звучи болезнено на моменти, аз се радвам, че винаги съм била точно такава. Аз не искам да запомня, да бъда запомнена като безличен играч. Така че извинявай, ако те наранява по някакъв начин. Не, не се извинявай, наистина много ти благодаря за нея. Да. За мен това е важно. Няма как да го... Няма как да скрия, че наистина бях мълчалив, но го казах, че го правя с търпение, защото вярвам, че в Survivor трябваше да се правят такива компромиси. И аз уважавах мнението на тогавашните хора, които са застанали по-напред. И те бяха застанали по-напред, защото се бяха доказали. Когато бях в племето на известните, аз слушах решението на Благо, защото го уважавах. След това слушах мнението на капитан Ставър, защото той за мен им вземаше най-правилните решения в игрите. И затова, когато сядах там, аз просто бях съгласен с това. А когато дойдоха моите моменти да показвам себе си и да стигна до тук, го направих също така. Относно твоите моменти, само един въпрос, извинявай. Относно твоите моменти, в момента, в който аз ти казах, че Цецо притежава идола и че ще го извади на съвета, и ти това ли искаше, или искаше да извадиш мен от играта, или искаше с един куршум два зайка? Защото ти ми каза, Геви, довери ми се. Аз всъщност не си спомням кога точно ми го каза в началото. Това бяха само предположения. Знаете какво се случва с скрития идол? Това е само предположение. Не, аз дойдох. Имаше ли как да кажеш, видяла съм? Да, аз дойдох и ти казах, видях как Цецо си сложи идол в гащите, буквално. И ти казах, искаш това... да сменим хода. Не си го спомням. Не си го казала. Но въпросът ми е, това ли искаше, защото... През цялото време държах на тази теория, че в Цецо и Ермина, защото те играят на сигурно Цецо и Ермина. И ако не притежаваха и двете неща, те никога нямаше да играят по този начин. Въпросът ми е, искаш с един куршум два зайка? Искаш и мен да отстраниш? Искаш да отстраниш и Цецо, нали? Естествено, щом направих тези, събрах тези 4 гласа срещу Цецо, той беше моята мишена. Това му го бях казал и на него в естествено последствие, не мога да му кажа предварително, за да не извади идола. Цялата моя цел, когато бяхме на екскурзията на неговия рожден ден, беше да го накарам да повярва, той че всъщност... Той си игра срещу мене и изигра се изцяло срещу Цецо. Не, играх срещу него, резултата беше ти. Наистина беше два зайка, защото е скрития идол, да, а не Цецо. Да, два зайка. Това беше резултата, а желанието ми по принцип беше Цецо. Това беше въпроса. Благодаря ти, Дани. Геви, имаш ли още въпроси? Имам към Благо. Добре. Благо, когато бяхме на острова на Учелника, това твоя стратегия ли е, когато дойде всеки един при тебе и ти да извадиш така най-дълбоките емоции и чувства от него, да го предразположиш, да почнеш да му споделяш, той да ти споделя, да знаете колко се може по-близки, той да ти симпатизира още повече, че да може в даден момент, ако го отстраниш, този човек да си каже, Благо е страхотен играч, аз ще гласувам за него. Това твоя стратегия лично психологическа ли беше? Аз мисля, че ти му усети, че не е било стратегия, защото на този остров, освен да си говорим и да се опознаваме, тук нямаше какво да правим друго. Така че всеки, който е минал там, мисля, че го е почувствал, че аз съм бил напълно искрен към всеки един от вас. Така че със сигурност мога да заявя, че това е... там няма стратегии вече. В Survivor винаги можеш да правиш добре, стратегии с всичко и с всеки. Добре, така ще го кажа, че аз съм нямал стратегии тогава. Благодаря ти, Геви. Георги, ти искаш да говориш още от първия племенен съвет. Аз не ти давах да говориш. Сега имаш такава възможност. Да, добър вечер на всички. Дани, към тебе мислях да те подмина, ама ще да покажа някакво елементарно уважение. Мина ли те на стинката? Това ми е въпроса. Защото нямам друг въпрос. Ти в моя живот, както в реалния живот, така е Survivor. Ти за мен си не повече от един ратай. Да ми носиш кокос и да ми сипваш вода от общата туба. Ти нямаше честа и доблестта нито един път да каквото имаш да погледнеш някой от тези тук хора до мен. Да ми кажеш истината в очите, както и на най-добрият ти приятел, който говориш, че той е Чефо. Предаде го по най-долния начин. Ти за мен не си доблестен играч.
и нямаш място на този стол. Миналите на снимката, само това не отговори. Точно на този въпрос няма да отговоря, защото мисля, че дори да зададеш такъв въпрос е твърде нападателно. Благодаря. Ермина, представи си, че аз съм твоя баща и тук няма камери. Как би отговорил на него за твоята постъпка спрямо един от най-близките хора, Павел? Как би се оправдал и смяташ ли, че оправданието за тебе е нормално и за един силен играч, в който ти казваш, че си такъв и който искаш да убедиш на жур, че си силен играч? Смяташ ли, че оправданието, независимо каква е постъпка, е доблестно за един силен играч? Ако беше слушал какво говорих относно тази случка, можеше да знаеш вече отговора на този въпрос. Казах, че съм първоначално съм попитала да оправдая тази, тази случка, тези мои действия, с това, че е играч, това е сървайвър и че трябва да се нацакваме, но с всеки изминал ден аз усещах, че това оправдание не ми носи удовлетворение. Mm-hmm. И със течение на обстоятелствата аз разбрах, че това не е правилно, което съм направила и че дори баща ми няма да одобри този мой ход. Благодаря ти. Втори ми въпрос. Ще бъдеш така искрена да кажеш, имаш ли нещо между теб и Цецо в тази игра? И би застанал с лицето си да кажеш, имате ли нещо повече от едно приятелство и да заформихте една връзка, една любов? Тук отношенията ми с Цецо са супер близки, приятелски, а дали има любов, това ще се разбере извън това реалити и в живота. Чефо,